Човешките емоции променят материята. Човешките емоции влияят на материала, от който е направен нашият свят. Те буквално докосват, влияят на веществото, от което е изграден нашият свят, по начини, които звучат свръхчовешки. Звучи като нещо, което само йога, изучаващ се в манастир на висок планински връх далеч от света, цял живот би могъл да направи. Това е технология. Това е вътрешна технология, която е достъпна за всеки човек, ако изберем да я приемем в живота си. Сега знаем, науката потвърждава, че човешките емоции влияят на полето, което свързва всички неща, и на веществото, от което е изграден нашият свят. Знаете ли, едно чудо е чудо само докато не разберем науката, която стои зад случващото се. Тогава то се превръща в технология.